Аз познавам доматите. Много обичам да ям домат. Аз съм един дон домат. Какво си отглеждате тук? Не ми разкажи. Чери домати има. Има един някакъв стар сорт. Черни домати. Ти съдила ли си зеленчуци в тази градинка? Какво си посади? Знаеш ли къде е изникнало? Пролетни тиквички през есента. Няма друг толкова широк обхватен конкурс, колкото направи си сам на земята. Защото ние не даваме никакви ограничения. Човек може да кандидатства с всичко, което е в обществена полза, има зелен и общностен елемент в него. Мога ни разкажеш за цялата ви идея, за това изобщо как сте се озовали в Валдовската детска градина, как тя е фалирала, как преместихте целият проект, а пък аз ще прекъсвам. Да разкажа за проекта. Защото не съм професионален журналист. Добре. Всичко започна с едно случайно претърсване на интернет пространството. Попаднахме на сайта за земята и там видяхме програма за микрогрантове. Оказва се, че е възможно да, въпреки че си физическо лице и нямаш фирма и не си НПО или пък не знам какво още, по един доста лесен и бърз, но същевременно сигурен начин да успееш да реализираш своя идея. Заинтересовахме се, прочетохме и решихме да направим едно добро дело. Тъй като проектите трябваше да бъдат насочени към обществото с обществена цел, решихме да направим малка зелена градинка в детската градина, където нашата дъщеря, която нашата дъщеря посещаваше. Смятам, че това е нещо, което е много важно за човека да поддържа тази връзка с природата. Затова смятам, че колкото по-рано започне връзката с това и насърчаването на такъв тип инициативи, толкова по-добре за човека. Смятам, че за децата това е много важно, защото те по принцип се притежават тази връзка с природата и колкото по не се откъснат от това, толкова по-добре. И така се зароди проекта, написахме го. И всъщност той включваше изработването на 6 контейнера, в които децата да могат да се отглеждат през цялата година различни растения. Зеленчуци, плодове. Не знам дали знаете, домата е плод. Само да кажа. И всъщност успяхме да направим проекта. Всичко се получи страхотно. Имахме открит урок, в който децата съдиха, подскаха семенца, поливаха, зариваха. Беше прекрасно заедно с родителите и с преподавателите в детската градина. И така лятото започна обещаващо. А ти какво научи от цялата работа? Аз се запознах изключително много с различни видове зеленчуци, които не познавах. Не можех да разпознавам, каквито не бях виждала, често казано. Така че за мен също беше много полезно. За съжаление, идеалистичният подход на управлението на градината се сблъска с така финансовата реалност в нашия живот и се наложи градината да затвори врати, което беше шок за нас, защото изведнъж нашите мили, любими растения, които с толкова любов посадихме, останаха без грижа. Как ще продължите целият този проект? Тоест, вие вече сте научили нещо, как ще предадете знанията на други деца и родители? Какво планирате за следващите години или проектът ще си умре така, как си го представят? Не, проектът изобщо не си умре така. Просто аз лично в момента няма много далечни планове. По-скоро съм оставила Жоро и другите родители да мислят по това. Когато човек има желание, възможности винаги се намират. Успяхме да намерим място, което дори мисля, че ще бъде още по-добро за нашите растения. И това е Валдорфското училище Николай Райнов. В него се намираме в момента, където ето тук нашите саксийки контейнери вече са прехвърлени и се така съвземат се от път. Това, което искам да кажа е да благодаря на Норвежката програма, да благодаря на Екологично сдружение за земята за възможността, която дават на хората за
реализация на своите идеи, които са свързани с земята, екологията. Също така страхотна възможност на микропроектите, така както аз ги виждам, е, че дават възможност на много хора да реализират своите малки идеи, което е възможно най-устойчиво. Да кажеш, че благодариш на норвежката програма. Значи има една норвежка програма, много добра, за малки грантове. Това грант не знам какво, ама дадоха. Малко пари дадоха, ама дадоха на много хора. Това много хубаво, ей. Ей, много хубаво това.